Когато говорим за Берое, не може без Петър Жеков. Просто няма как. Какво е Берое за теб? Еми Берое, 6 години беше всичко за мен. Най-младите ми години минаха тук. Аз съм го казах и преди. Значи, Берое е един велик отбор. Бяхме и ние, бяхме и сега е, в момента е. За мен е той отбор, трябва да бъде винаги в челната тройка. Или първи, или втори, или трети. Какво представлява Берое за българския футбол? Какво означава? Еми, вижте какво. Какво да означава? Означава една емблема. И тая чудесна емблема, Берое. 100 години. Много малко отбори имат такива 100 години. Оптимист ли си за бъдещето на Берое? Или на клубо? Оптимист ли си за бъдещето на Берое? Да бъда. За бъдещето! А, естествено как. Абсолютно. Няма как да не те питам. Предстои в петък един матч на стадион Васил Левски. Ще бъдеш ти на юбилея? Естествено, поканата ми е в колата. А какво се случва в ЦСКА, знаеш? Значи в момента нищо не се случва. Това всичко, което го писаха тук преди, това е измислено, някой го е писал. Няма нищо. Докато не се плати, забравяме за всичко. Аз поне така мисля. Благодаря ти.